негово високо възвестенство Старногорски митрополит Киприан да обяви официално резултата на проведените избори. На втори тур с 69 гласа бе избран негово високо Преосвещенство Видински митрополит Даниил за патриарх български и митрополит Софийски. Благопожелаваме му да е здрав и да е в най-лекото му патриаршеско служение и Бог да му помага и всички ние да бъдем едини в Христа. Амин! Амин!